It's the final countdown. Dobra, kto chce? Da. Czekajcie. Dobra. Zdravejte, Minecraft, teraz se Niki Černoj, tuk pri mene Fajs. Zdravejte. I odnovu se završujem s poranta Minecraft igrice. Този път ще играем Skyfall. Skyfall, тежкия Skyfall, не. Никич, погледни нагоре, има карагил, си виж ги какво правят. Що-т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 о
Ой! Ой! Тежко се подпалихме. Защо сме на клада? Може да обясниш на всички тези хора, които не гледат в момента? Защото сме двамата скамази и можем да ходим по огън. Да, не сме на сценарий, освен това сме най-добрите на играта, която ще играем днес. И тя е... Skyfall! Skyfall. Да, добре, мога да ни аз предлагам да започнем една тежка игрица и да ритаме задници на отрепки. Штоинк! Вече сме в игра. В игра сме, индийд, и е време да преплеснем всички тези скамази от това лоби. Аз съм си харесал едно островчето тук. Штоинк! И аз и кацнах като кучи. Като кучи. Аз... О, имам меч, имам обуща, имам всичко необходимо за скамаз. Към това време. Айде. Аз само хърна. Имам оръжие за теб, между другото, ако искаш да се намерим някъде. Ой! Аз съм на най-горното островче. Първия си кил. Как се пръскат на омакефът. Първото островче, което е да. Разбрах кое. Като птица. Но там може да има някои такива. Да, те са няколко, мисля, че. Те са две. Добре. Аз бях на едното. Добре, аз съм точно по центъра. На центъра искам само да видя какво има ето тук в тези честове и идвам при теб. Добре, аз мога се разхожим аз да се облека. Добре. О, две супички. Нойс. Флинт. О, ес. Стон Брадвирион. Златна шапка, златна шапка. Да има. Шапка. О, три супи, what the fuck. Каската на късмет. Айде! Не мога да се отвори този чест. Окей, имам две айрон, ако имаш една сопичка, може да направим един айрон меч. Добре. Си стрелях тежко нагоре. О, може да направим два айрон меча вече. Добре, а къде си? На най-горния център. Да, и аз съм там. Хоп! Добре, тук си е празна. Хело, да, тук що ги изпразних всичките. Заповядай шапка, заповядай две айрон. И заповядай една супичка да имаш. Оръжие, предполагам имаш някакво. Да, имаш брадве. Имам тази брадвариан. Обаче, да. Искаш ли, всъщност аз имам 4 супи, ти дам на тебе една? Да, дай ми една супа. Ето тук ми даде да си имаме по 3. Thank you. И предполагам вече може да тръгнем да преплескваме хора. Ой! Ой, бързо! Една следваща топка вече. Се разяжда. Разяжда се гадното островче. Да каснем на това малкото островче тук. Штоинк! Да се... Опа, аз намерих гащите, тук в този чест има за теб гащи. Останах златен рейнджер. Златен рейнджер, аз съм почти изцяло чейн рейнджер. Надолу ли тръгваме? Ой, ами аз тръгнах. резко тръгнах. Бързо искам. Ле, аз съм най-долу почти. Добре, трябва да бера булстринговете, защото става лошо. Добре. Аз съм на голямата страда, която е като гигантски булст. Да, и аз съм там. Видяхте? Нещо стана, развалиха ми се крилата, тръгна да падам. Посредата на полета си. Китайски крила, китайски фарчалки. Йоп, те са празни, май тия. Може и някой да ги е спразнил, да, най-вероятно. Ами в такива случаи аз ти предам, до там няма да може да стигнам. What? Скамаз? Скамаз си е скамаз. Да, накосам между другото. И така има някакви тутифрутите, храни, работи прости. Взимам, че нямам. Ако искаш да слезам долу и да изнесем това, който е доле. Айде. Айде, да направим двойна атака. Дай. Штоинк! Ти ще бъдеш преплескан. Но той ме щит. Айде. Отиде му щита ме. Не, тръгна мръсник. Е, сега ще се приби като кучи. Не бе, това е някакъв скамаз. Ето го бе, ето го бе. Дойде ли? Идва насам. Пада, преби се тежко, да. Аз ти казах.
Супер! Обаче нямам сопички за един меч. Да, и аз нямам. Демет! Това не беше... Често има ли? Може чекаме supply дропа. Добре. Той има... Ние сме трима човека всъщност. Реално. Да. Някакъв друг скамас. Скамаска. Трябва да си стреляме нагоре, мая. Да, нагоре трябва да се стреляме по някакъв начин, обаче е много рисковано. Аз не съм сигурен дали ще е добра идея. Ако искаш, може да пробваме все пак. Аре, do it for the vine. Айде. Откъде ще се изстреляш? Аз намерих едно кръгче. Добре, аз намерих едно. Штоинг? Риска е изключително голям. Но ние сме истински скамази. Штоинг? Изстрелях се успешно аз. И аз така. И се катеря успешно нагоре. Да. Опс. Още едно скъпо нещо. Добре, до най-горе. И аз съм почти най-горе. Да, вече съм най-горе. И обикаляме за 4 нюта. И добре, основно не трябва сопи. Оп, намерих. Нещо, дали се рефилнали според тебе? Да, мисля, че някои от малките са рефилнали. Не съм сигурен. Добре, ще отида тогава на един остров. Остров птица от горните, да видим какво ще стане. Ще хапна три ябълки. Йоп. О, supply дроп, доходим за него. Supply дроповицата. Да, отивам за него. Долу на центъра, нали? Mm-hmm. Добре, аз имам също надолу тогава. Само да видя набързо една птица ето тук. Но, те е обрана, даже лично от мен. Не са се рефилнали. И стръмоглаво се отправяме към supply дроповицата. О, свръзнах на това пич. Той беше на supply дропа точно. Опс! Айде, дай видим какво са ни подготвили тук боговете. Дар от боговете с двамата скамази. Аре си ги разпределим. Давай. Имаш ли диамантен меч? Не, ма диамантен на брада също става. Добре. Значи, виж, диамантен е гащ, диамантен е бутуши, голд каска и... Викаш с брадва, а? Да. Ако искаш, може да се правим с каменен меч, ако имаш такова. Имам каменен меч. Добре, каменен меч в такъв случай. Ето. Добре. Разпределихме си бронича и с две супечки. Добре. Окей, okay. Казай, когато си готов, само да се отдалече малко. С каменен меч, нали така беше? Да. Добре. Ти с каска ли си? Аз съм без каска. Без каска. Да, ако искаш, ще служи златна. Ще ви дали имам златна. Аз имам. Нямам златна в себе си, имаш ли ми да дадеш? Йоп. Се разпределям. Ой! Имаш ли... Такова, щит, без щит, ако защото аз нямам. Да, и аз нямам щит. Добре. И добре, в такъв случай съм готов. И аз съм готов, казах когато тръгваме. Добре, секунда само. Добре, аз съм готов. На три. Едно, две, три. Нека по-добрият скамас победи. Оооо! Пиратки, а? Аз нямам такива екстри. Виж как дабвам. Аз даже ще ми е в инвентара. Ой, ти имаш първия хит. Имаш ти? Имаш ти това? И аз, да, да, да. И ти имаш. Нямам. Имаш? Имаш съм. Как? При мен имаш. Как се ползва този щит? Да удължи малко битката. Не знам, той излиза само когато се биеш. Просто сме на по-нова... Ей! Скамас! Скамазейшън! На колко? На фул бях, аз взях бед супи наведнъж. Дейм! В такъв случай и GG. GG VP, малко в гръб те нападнах, ама ти не очакваш да те нападна ли? Да, да, да. Влезнах резко като византиец. Е, това е. Парам пам, парам пам! Е, това е. Аз намерих някакво островче и си скамазих разни работи от него. И ям меч. И между другото сме на друго маперионе. Уу, файнали. Сигурно премога да пусна 30 пъти на един същи мап. Голяма скамазия. Не че сме играли 30 пъти, просто проверяхме за мапа. Не че сме падали. Не сме най-добрите. Да, да, да. Да проверим климата. Как е положението, колко често сме няма опът? Штоинк! Сега това ако го взема... Найс! Взех го! Тук му дойдоха при плес на един и той си тръгна. Добре, аз съм почти на голямата среда, предполагам ти си там. Аз съм на средата, където е с кръг. Да, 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 и аз съм там. Точно. Дето е горната къщичка. Дап, обаче тук не е нищо интересно. Йеп, и аз не намерам нищо.
Оп, намери си гещерионе, златни гещерионе. Това предсказва могъща победа. Йоп, аз нямам гещерион обаче. Гещерионе нямаш, може да дам кожено гещерионе. О, намерих си кожено гещерионе. Същата с кому, когато го каза. Аз съм кожен рейнджер. Кожен рейнджер. Вижте как ми прозира Кливланд. Добре, имам сопа и два айрона. Трябва сопа! Айде, сопа! Добре, аз ще претърся това кещерионе ето тук за нещо. Ой, има крафтерион на тейбъл. Да не стана скамас. Ой, тежък скамас стана. Дейнат, къде е това скамас? Приплестиха ме точно на там, където е кръг. Цъкни си между другото редстоуна, да не те телепортира. Цъкнах. Найс. Добре, казвай ми сега къде са тези скамази. Добре, ара ще бъда Overwatch. Така, добре, на втората среда с кръг има един, който използва току-що буста, изчезна. Че да, видя го, видя го надоле. Ап, паднаха долу, видя ги. Добре, тук има един, който отива на малките островчета долу, където е... Айде, един я го откинах! Айде и ти! О, тук те ще бъдам да съм струва. Да, казвай ми ако някой идва, аз набързо тук обирам всички... Добре, си вкъща ли си? Частерионета. О, как обръчайте ми. Да. Добре, пред къщата съм. Двама сте всъщност. Супер. Ами, нека се направи едно мечерионе в такъв случай и да отида да преплескам човекът. Идва. Идва ли? Точно в къщата влезе. Да видим финалът. За малко беше. Дейм, а, виж го бе! Скамаз долен. Как ни изби. Еми, кот значи, прекос. Бая димейдж му нахвърлях обаче. Напиши достатъчно. Много кофти. И в момента буквално бяхме изгорени на кола. Да треперят, ендърмените. Да, господа, това ще бъде всичко от днешния епизод. И както видяхте преди малко Моля. Както видяхте преди малко. Айде стигаде! Чакай да се спра звука, че ме дразнят тези. Както видяхте преди малко, бяхме тежко изгорени на клада. И това искаме да направите вие с лайк бутона. Искаме тежко да го изгорите от непрестанно кликане и работи. Пуснете го в фото. Този път искаме да се опитаме да достигнем 700 лайка. Цъкни там едно лайкериния бутонче. Знаете колко много ни помагат с именно това. Също така, посетете канала на Никча. С малко ще излезе едно кръгче. Штоинк! Също направете с канала на Файнс. Штоинк! И с вас ще се видим следващия път. Чао! Чао!